Висшият съдебен съвет прие оставката на Миглена Тянкова. Зърнопроизводителите от Хасково са в стачна готовност. Парк на приказките обособиха в хасковското село Динево. Добър вечер на 8 октомври. Вие сте с новините на ЕТВ. Съдийската колегия на Висшият съдебен съвет прие оставката на председателя на окръжен съд Хасково Миглена Тянкова. На нейно място е назначена заместничката й Милена Петева. От днес дългогодишният административен ръководител на окръжен съд Хасково Миглена Тянкова е редови съдия. Това стана по нейно желание, което бе уважено и единодушно прието с 11 гласа за от съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Тянкова ръководеше съдебната институция повече от 12 години. Тя е била два мандата председател и повече от 2 години изпълняваше функциите на ръководител, тъй като не бе избран титуляр, въпреки проведените конкурси за длъжността. На 2 октомври тя съобщи на колегите си, че подава оставка, защото не иска да бъде обвинявана, че заради нея се проваля избора на титуляр. На нейно място е назначена Милена Петева, която досега беше заместник-председател на съда и ръководител на наказателното отделение. В поредния конкурс за избор на председател на Хасковски окръжен съд участват заместник-председателят Милена Дечева и съдията в районен съд Хасково Иван Маринов. През 2022 година Тянкова беше избрана за член на Висшия съдебен съвет от квотата на съдиите. Но все още продължава работата на стария ВСС. 5 са сигналите, постъпили в районната избирателна комисия в Хасково от началото на предизборната кампания до сега. Сред тях има жалба за натиск от страна на общински служители, както и за това, че кандидати за депутати, които работят в администрацията, не са излезли в отпуск. Районната избирателна комисия все още извършва проверка във връзка с жалба, че кандидати за депутати, които заемат постове в Общинска администрация и дирекция Социално подпомагане Хасково, продължават да работят във ведомствата. В сигнала е посочен и областният управител Мехмет Атаман. Нас областният, нали, той не е кандидат, реално не е под, така да се каже, наша възможност да проверяваме и да следим за неговата деятелност, но по отношение на кандидатите ние сме изискали информация относно това дали са в законно установен отпуск по член 161, алинея 1 от Кодекса на труда за периода на предизборната кампания и съответно сме изискали информация и след като получим информацията ще се произнесем с решение. В друг сигнал се излага твърдение, че някои от служителите на община Стамболово и свързани институции се чувстват подложени на натиск относно действия по време на изборния процес. Според жалбата, те са получавали неофициални указания, както и заплахи за работните си места. Тя е оставена без разглеждане. Няма никаква конкретика и този по начина на изписването на тази жалба, там се твърдят и си наведени оплаквания за предполагаем натиск от общински служители, т.е. нито са цитирани кои са те общински служители, говори се за някакъв предполагаем натиск, който сме възприели като субективно възприятие на жалбоподателя. Отделно от това не считаме, че по тази линия ние сме компетентни да разследваме случаи. По-голяма част от жалбите, постъпили до момента в районната избирателна комисия в Хасково, са за нарушения на правилата за предизборна агитация. Почти всички са обработени. До сега не е обичайно, наистина, от опита ми от предишни избори. Действително имаме 5 жалби до момента, но всички са обработени и сме взели отношение, като по 4 от тях имаме решения. По 5-та предстои на утрешното заседание. Продължава и големия брой замени в състава на секционните избирателни комисии, които партиите и коалициите правят. Зърнопроизводителите от Хасково са в стачна готовност заради неизплатените средства по така наречената украинска помощ. Местните земеделски стопани заплашват отново да затворят магистрала Марица. Земеделските сектори в страната, както и в Хасково, отново са в стачна готовност, а причината за това е същата като в началото на годината – тъй наречената украинска помощ. Плащанията по втория транш трябваше да са приключили до 30 септември, но това не се случи. Разбираме, че в момента държавата много зле на финансово. Слушахме и господин Борисов и другите, както дискутираха. Да, има дупка, но ние също, нашите стопанства, всяко от тях също е изпаднало в дупка финансово.
гласува и тия пари са ни необходими. От държавата обещават нов срок и разсрочено плащане. Предложението е до 15 октомври да се изплатят близо 200 милиона лева, което представлява 60% от общата сума, а останалите 40% до края на ноември. Искаме ясни гаранции, че ще получим парите, стига държавата ни е лъгала. Един подписва, после не изпълняват. В момента, когато ние не си изпълним нашите задължения, на нас почват да ни начисляват лихви, почват да ни наказват, а така за нас. А когато държавата не ги обеща и не ги изпълни, за тях няма никаква санкция. Земеделските стопани ще изчакат определени от правителството срок, но ако за пети път плащанията бъдат отложени или не се случат, ще излязат на протест. Ние много добре разбираме, че нямаме държава. Няма с кой да преговаряме изобщо. Срещата с министъра на финансите е в четвъртък на 10 октомври. В Смолян стартира имунизационната кампания срещу грип. Ваксините са безплатни за хора над 65 годишна възраст. В момента тече и имунизационна кампания срещу COVID-19. 68-годишният Бойко Матев е сред първите записали се в РЗИ Смолян за поставяне на противогрипна ваксина. Може би от 4-5 години всяка година си правя противогрипна ваксина. Според мен са ефективни. Най-малкото, много по-леко се кара грипа, отколкото без ваксина. Димитър Костов е дошъл, за да се имунизира срещу COVID-19. Откакто се е появил вирусът, той се вакцинира редовно, защото е с трансплантирано сърце. Трансплантирано сърце, просто COVID е едно от заболяванията, които доста познати мои, просто ги обидеца, вика. И просто няма как. Според лекарите и двата вида ваксини могат да се поставят едновременно. Най-подходящият период за имунизация е преди започването на грипната епидемия, която обикновено настъпва през януари. Сега е момента, защото е необходимо време да се изгради имунитета след прилагане на ваксината. Поне минимум 14 дена са необходими да се изгради имунитет, за да ни защити тази ваксина. И двата вида ваксини вече са налични. Интересът обаче все още е слаб. За хората на 65 и над 65 е осигурена и безплатна противогрипна ваксина при общо практикуващите лекари. Доколкото разбрах, вече са започнали да получават от ваксината. А всеки друг, който желая да се ваксинира срещу грип, са закупена ваксина от аптека. А при COVID, откъде да ги търсим? COVID ваксините... Тук при нас, в нашия имунизационен кабинет, също така може и при общо практикуващия лекар да получи от нас ваксина и също да приложи на своите пациенти. Имунизационният кабинет в РЗИ работи всеки петък. Общинският съвет по наркотични вещества в Кърджали поде кампания, насочена към психичното здраве. Тя стартира с кръгла маса, на която бяха дискутирани различните проблеми в поведението при деца и юноши. На кръглата маса присъстваха психолози и медицински специалисти от Кърджали, работещи в училищата. Целта е да се предостави информация за най-честите симптоми, които се проявяват при подрастващите и са свързани с проблеми в поведението. Детската и юношеската възраст са характерни с това, че именно тогава за първи път се отключват проблеми в психичното развитие и свързани с развитие на психични разстройства. И е много важно, както казах, специалисти в училище да могат да ги разпознават, за да ги насочват към правилна и адекватна помощ. Изследвания в световен мащаб показват, че около 5% от децата проявяват някакъв вид разстройство. Обикновено много късно се стига до ползване на услуги на психологична и психиатрична помощ, предвид и стигмата, предвид и отказа на родителите да признаят, че има проблем. А от друга страна пък има едно понякога свръхдиагностициране и фокусиране върху проблемите на детето, а това може да е част от нормалното развитие. Според специалистите, честото използване на електронни устройства от децата също влияе върху психичното им развитие. И всеки един родител може да потвърди това с примера, че когато помоли детето да спре да играе или да спре да се сърфира в интернет и да се забавлява в различни социални мрежи, получава гневна реакция. Лично аз като специалист смятам, че е една добра стъпка децата да бъдат ограничени да ползват своите телефони в училище и такава практика има в много държави по света. Кампанията, насочена към психичното здраве, предвижда и дискусия по темата с доброволци към Общинския съвет по наркотични вещества.
Комплекс от десетки вкопани в земята жилища бяха открити на Перперикон. Находките бяха оприличени архитектурно с къщичките на хобитите от популярния холивудски филм «Властелинът на пръстените». Землянките, открити в южния квартал на Перперикон, са близо 100, напълно разкрити са десетина от тях. Те са с датировка 13-14 век. Според професор Николай Овчаров са изградени от руините на античните храмове. Те обикновено са едностайни, има някой път с две, но много рядко. В една стая е било всичко. Там е живело огромното семейство, мъжът, жената, децата, бабите и така нататък. Малко ми е чудно. Значи квадратурата е между 15 и 20-22 квадратни метра. Това е простолюдието, дали, които са били, нали, тук. Буквално започват да се вкопават в тези руини. Видът на десетките сгради, дълбоко вкопани в земята, с тесни улички между тях, е дал основание на професор Овчаров да направи аналогия с градът на хобитите от популярния филм «Властелинът на пръстените». Не става дума за хобити, разбира се, това е фентазия. Нали, става въпрос за нормални хора. Естествено, хората са били с около 20 см по-ниски при средновековието, това е доказано. В този период скалния град е наброявал близо 5000 души. От днешна гледна точка може би не изглежда малко, но за средновековието само ще кажа, че с около 5000 човека е била Виена през това време. Припомняме, че преди месец на Перперикон бе представено друго откритие. Два алтара, един от които за кървави жертвоприношения. Разкопките на древния град ще продължат още един месец. Парк на приказките обособиха в хасковското село Динево. Той е реализиран в изпълнение на програмата за граждански бюджети на фондация Хало и община Хасково. Село Динево за втора поредна година участва със своя инициатива в програмата за граждански бюджети и печели финансиране за реализиране на проект. Тази година той включва изграждане на беседка в двора на детската градина, пребоядисване на автобусната спирка и обособяване на парк на приказките с масички, къщичка и рамка за снимка за най-малките жители на населеното място. Аз разбрах, че има парк на приказките в Раковски и реших и ние да направим парк на приказките, ако хората на Динево харесат идеята и я подкрепят. Радвам се, че за втора година подкрепят идеите. Всъщност парка на приказките, различното от това в Раковски е, че нашите приказки ще бъдат всички български приказки, на което държахме. Благодаря на фондация Хало, защото всъщност ние не можем да кандидатстваме по никакви европейски програми, тъй като сме село от областен град и нямаме тая привилегия, което е много лошо. Това, с което се гордея, че може би почти съм убедена, че ние сме първото село в България изобщо, което има парк на приказките. Децата да идват, да четат приказки, да се запознаят с тях и освен това, мисля, че ще им създадем един хубав спомен за цял живот. Дошъл един старец и казал: чух, че имате хубава мома, дойдох да я взема за снаха. Майка му и не му отговорила: нашата Богданка е много галена, тя нищо не знае да работи. Нека, рекал старецът, у нас никой никого не кара да работи. В парка са монтирани три железни масички с едни от най-известните български народни приказки, като «Който не работи, не трябва да яде» и «Тримата братя» и «Златната ябълка». На теб хареса ли ти тук? Да. Коя приказка ти хареса? Голямата. Голямата? Тримата братя и Златната ябълка. Да. Освен детския парк тук на приказките, така мога да кажа, че имаме и лековита вода, която се казва Света Мина. Могат да идват и посетители вече така горе-долу. Един ден спокойно могат да се прикарат в село Динево, да видят парка, да отидат до лековитата вода. Там имаме изграден параклис. Съм благодарен да идват и посетители в наше село. Програмата за граждански инициативи е съвместна на фондация Хало и община Хасково и се финансира по проект «Права и ценности» от Европейския съюз. Близо 90 ученици от Хасковското училище Свети Климент Охридски преминаха обучение как да реагират при бедствия. Лекциите бяха проведени от представители на областна дирекция пожарна безопасност и защита на населението и доброволците от спасителен клуб за бъдеще. Идеята е от най-ранна възраст децата да тренират реакциите си в случай на извънредно положение. Три паралелки четвъртокласници от училище Свети Климент Охридски присъстваха на лекции, ръководени от инспектор от Хасковската пожарна служба. По забавен начин учениците научиха какви са различните бедствия, както и как трябва да се реагира в извънредни ситуации. Това, че са деца, не пречи да бъдат изложени на природни бедствия. Както виждате, те се случват всеки ден и никой не е застрахован от тях.
Тъй като те са малки, трябва от сега да знаят как да действат, за да могат да се спасят при евентуална ситуация. В обучението се включиха и доброволците от Спасителен клуб за бъдеще Хасково. Пред учениците те разказаха за своята дейност, както и защо е важно човек да се включи в доброволческо формирование. Приготвили сме и много интересна игра, която ще да приготвят раница за евакуация, да оборудват те сами. Това сме им подготвили като изненада. Лекциите се провеждат в рамките на проект на училището от фондация ХАО, тъй като учебното заведение не успя да освои средствата, част от тях бяха отпуснати за дейността на доброволците. Закупихме си моторен трион, много добър, и чанта за спешна помощ, оборудвана медицинска чанта. И духалка, вероятно, ще си купи на малко по-късен етап. Основната идея на инициативата бе да се породи нова вълна от млади доброволци, които да имат своя принос в развитието на обществото и знания, как да опазят своя живот и този на другите. В Смолян се проведе благотворителен турнир в помощ на обичаната народна певица Златина Озунова. Тя се възстановява след операция от онкологично заболяване, но са необходими още средства за последващо лечение. Благотворителната надпревара бе в зала Величко Чолаков, предоставена безвъзмездно от община Смолен. В турнира участваха общо 10 отбора от различни краища на страната. Всички те бяха съставени от аматьори, които се включиха за да подкрепят голямата певица Златина Озунова, известна още като Родопския Славей. Организаторите връчиха плакет на първия дарител в турнира – бащата на 18-годишният Мариан Давидов. За съжаление, преди около месец момчето загуби битката с коварната болест. Организатори на турнира са Вероника Озунова и Добромир Добрев. Двамата от години са отдадени на каузи в помощ на хора в нужда. Те споделят, че самата Златина винаги е участвала в благотворителни концерти. Затова решили сега те да й помогнат, като поканят отбори от градове, като Русе, София, Разград и Плевен. И всички бяха съпричастни и дойдоха в Смолян, участваха, играха. И са много отворени и са причастни, което е супер благородно от тяхна страна. От директора на фолклорния ансамбъл Родопа Адриан Петров дойде добрата новина, че Златина е на път да пребори болестта. Първото и най-важното е, че Златина в момента е добре, премина първият етап от нейното лечение, но сега ще има една дълга продължителна терапия, която е съпътстваща до пълното изчистване на организма й. Радостен е фактът, че Златина се върна в ансамбъла, посещава, ако не всеки ден, то поне тогава, когато се чувства наистина нормално след тази химиотерапия, заниманията в ансамбъла. И благодаря на хората, които ни подкрепят точно в тези трудни мигове. Залата беше пълна през двата дни, много млади хора. Събраните средства от дарителските кутии в залата и таксите за участие в турнира ще бъдат предоставени на Златина до края на седмицата. Като най-големия успех в досегашната си кариера определи балканската титла хасковският джудист Джани Бачваров. Той триумфира на шампионата за младежи в Албания. След 4 победи на татамито, Джани Бачваров триумфира на балканското първенство по джудо за младежи. Хасковлята спечели златния медал в категория до 100 кг. На финала победи състезател от Черна гора. Доста трудно беше. Изиграх 4 сечи. 3 бяха с Сипон. Последната бих с Вадзари и избутах до края. Това беше най-трудната ми среща от всичките. Бачваров определи представенето си като най-големия си успех до този момент. Много съм доволен от представенето ми. Това е за сега най-високият ми успех в цялата ми кариера. Надявам се, не и последния. На Балканиадата в Албания съотборникът на Бачваров Антон Димитров също стигна до медалите. Той се класира трети в категория до 90 кг. Димитър Димитров започна с победа участието си в категория до 73 кг, но в последствие записа поражение и остана извън призовата тройка. Григор Димитров е на 8-ми на финал на Мастърс турнира в Шанхай. Днес българинът победи Алексей Попирин. Най-добрият български тенисист Григор Димитров достигна до 8-ми на финалите на турнира в Шанхай. Световният номер 10 надигра австралиеца Алексей Попирин с 2 на 0 сета. Григор спечели първата част с 7 на 6 тайбрека на 5 точки. Вторият сет завърши при резултат 6 на 2 гейма за българина. В следващия кръг хасковлята ще се изправи срещу Якоб Меншик. По-рано днес 19-годишният чешки талант елиминира Александър Шевченко 6-1, 6-7, 6-2.
така се разделяме. Хубава вечер с ETV. Thank you.